Здравейте! Започва денят на живо. Мой гост днес е омбудсманът на Република България Диана Ковачева. Здравейте, госпожо Ковачева. Здравейте. Доцент Ковачева. И така, здравейте. Много бурен край на политическия сезон. Започва ваканцията през август. Ще има ли ваканция омбудсмана? Омбудсмана не си почива, най-малкото защото всъщност при мен има над 50 експерти, които работят непрекъснато, така че всички ние наблюдаваме с абсолютно повишено внимание всичко, което се случва в държавата и не спираме работа в нито един момент. Да започнем разговора с една много важна тема за образованието. Попитахте Министерството на образованието и науката, имат ли екшън план за това как ще започне новата учебна година заради епидемията с COVID. Имате ли отговор? Аз попитах вчера, така че за днес нямам отговор. Надявам се в скоро време да получа. Разбира се, че ще попитам при условие, че много родители ме сезират с този въпрос и се тревожат. А при условие, че е обявено официално, че учебната година ще започне присъствено, наживо, както обикновено се случва. Какви са мерките, които Министерството предприема, за да може да се осигури безопасността на децата и на учителите от гледна точка на предприемане на мерки срещу разпространяване на заразата? А това можем ли да сме сигурни, че ще започне присъствено? Наистина министъра каза така. Според мен все още не е ясно как ще започне учебната година, защото ние никак не знаем как ще се развият нещата. Но нека да има готовност да започне присъствено. Това, разбира се, е доброто развитие на нещата. Но все пак има много въпроси, които стоят и те са от гледна точка на това, на първо място, има ли създадена организация за безопасност и за защита здравето на децата и учителите, които ще се намират там. Защото всъщност, когато децата се върнат в класните стаи, за тях трябва да важат всички правила за безопасност, включително и разстоянието от метър и половина. Те ще носят ли маски? Как ще се провеждат учебните занимания? Което наистина е въпрос. Също така въпрос на родителите, когато, не дай си Боже, се окаже, че има заразено дете или учител, какво се случва с останалите деца? Очевидно, те преминават към дистанционно обучение за известен период от време. Но има ли готовност цялата система да премине по този начин? Аз наистина смятам, че е добре, че все пак спасихме учебната година на децата с дистанционното обучение до сега. Но моя въпрос е, Министерство на образованието направи ли си анализ на слабите и силните страни на това, което се случи до тук с обучението? Защото, всъщност, знаете, по Конституция образованието е безплатно. Достъпът до образование трябва да бъде свободен за децата. Но така или иначе въпросът е случай ли се това, при условие, че все пак наистина възникна един много важен въпрос и то е какво правим с дигиталната бедност, с дигиталното изключване. Има ли яснота Министерството къде, кои са училищата или районите, регионите в България, където всъщност не достигна електронното онлайн образование? Това е много учителите важен готови ли са? Програмите готови ли са? Изобщо има много въпроси, на които е възможно Министерството да има отговор, но за съжаление той очевидно не е достигнал достатъчно ясно нито до мен като омбудсман, нито до родителите на децата, които се безпокоят. Много важен въпрос, защото наистина в столицата може би беше успешно това дистанционно обучение, но дали беше така в малките селища, дали там децата имаха компютри, дали всичко не мина формално тези 2-3 месеца? Ами това е важен въпрос, защото всъщност дори в столицата, там където има повече от едно дете в семейството, 2 или 3 деца, родителите трябва да организират и да осигурят на всяко едно от децата отделно работно място. Въпросът е, може ли всяко семейство с 2 деца да осигури 2 компютъра или 2 таблета или съответно достатъчно бърз интернет, който да даде възможност самите учители да преподават онлайн. А друг въпрос е и здравословен, не на последно място, за това колко време децата прекарват пред компютрите, какво се случва с зрението им, учителите колко време прекарват, защото те работят допълнително, очевидно. Домашните се изпращат и се пишат на компютър, т.е. има много въпроси, които трябва да бъдат съобразени. Аз в никакъв случай не искам да излезе, че съм против дистанционното обучение, въпреки че възразих срещу въвеждането на 20% обучение от следващата година за така наречените иновативни училища, защото отново според мен няма достатъчно ясен анализ къде то може да се случи и дали наистина системата има готовност да раздаде безплатни таблети на всичките деца, които участват в този експеримент в някаква степен и дали всъщност ще осигури безплатен интернет. И не само това, има и други въпроси, например въпроса с интегрираните матури. Това е също въпрос, по който получих много въпрос, да. Да. Само да тоест, попитам... хората се тревожат и аз смятам, моята препоръка, освен да се даде отговор, е наистина да има повече прозрачност в процеса на вземане на решения. Само да към попитам хората по първия въпрос. Обикновено българското семейство има 2 деца. Обикновено те са през 2-3 години разлика.
ако семейството не може да си позволи да купи два компютъра, а трябва от есента нататък да се учи дистанционно, възможно ли е да поискате държавата да се ангажира да осигури компютър на всяко дете? Защото до сега не съм чула да се заделят пари точно за такава мярка. Да, и го поисках. Изпратих такава препоръка във връзка с предложените промени до Комисията по образование в парламента и до самия министър. За това да е ясно, след като по Конституция образованието е безплатно, след като липсата на интернет или на устройство съставлява само по себе си ограничаване на достъпа до образование, какви мерки ще бъдат предприети, за да не се случи така. Да, наистина лошо стечение на обстоятелствата е, че електронното обучение започва именно под напора на момента, нали, така се случва, че няма как по друг начин да се проведе. Доколко е готова системата, е един въпрос, на който ние трябва да получим отговор, и ако не е готова, трябва да се търсят начини да бъде решен този въпрос, защото, знаете ли, техническите средства и наличието на интернет е едната страна на нещата, която не е маловажна. Друг въпрос е обаче дали програмите, учебните програми са адаптирани, а дали учителите имат готовност да преподават по този начин и достатъчно качествено да бъде образованието, което децата очевидно ще получават от тук нататък и по този начин. Да, няма нищо лошо, но нека да е подготвена система. Струва ми се, че не мога да го твърдя 100%, но струва ми се, че учителите минаха добре този тест. Справиха се по някакъв начин. Проблема е точно в тази обезпеченост. Ако започне присъствено учебната година, ако се окаже, че няколко дечица имат COVID и целият клас е под карантина, а те в момента се местят от кабинет в кабинет. Разказаха ми, че в някои столични училища са решили всички деца да учат в един кабинет, където да има поставени камери, за да може тези, които са у дома под карантина, да наблюдават целият учебен процес. Дори това е важно да бъде разписано като технология. Вижте, не е лесно. Аз не казвам, че е лесно и че всъщност има готови решения, въпреки че има добри практики от други държави, които биха могли да се проучат. Въпросът е има ли анализ на силните и слабите страни на това, което се случи до тук. А по отношение на учителите, в никакъв случай не е упрек към учителите. Напротив, аз наистина смятам, че те положиха огромни усилия, за да не се пропусне тази учебна година и да не се провали. Но вижте, техните права също трябва да бъдат защитени. Учителите прекараха много време повече в работа, отколкото обичайно им се случва в рамките на един учебен процес. Тоест, те подготвят онлайн задания към децата, след което ги получават и ги проверяват. Отделно от това преподават. Тоест, аз съм наясно, че самите учители също минаха през един доста труден процес и работят извънредно повече, отколкото всъщност са работили преди, когато нещата бяха нормални. Но пак казвам, и децата стоят много повече пред компютрите. Те някак преливат в игрите и ученето, и фактически може да се окаже в един момент, че до обяд са на училище, след обед пишат домашни, играят на компютър. Колко време прекарва едно дете пред екрана, колко е здравословно, какво се случва с очите на това дете, с мозъка му, защото, нали, там също има процеси, които все пак лекарите биха могли и психолозите да говорят по-добре. Така че въпросите са много и трябва да получат отговор. Вие също имате ученик. Абсолютно. Какво вашето мнение първо като майка, след това като омбудсман? Дали трябва децата да учат кошарки? Виждала съм в Китай. Те са затворени в едни такива кошарки П-образни и нямат контакт едно с друго. Учителката отпред е с шлем. Ами, представям си колко е стресиращо за децата факта, че по този начин се случват нещата. Освен това, те децата са на различна възраст. Ако от по-големите можем да очакваме да спазват някаква дисциплина и все пак да са така по-разумни, в добрия смисъл казано, по-малките деца са много по-емоционални и при тях нещата се случват по различен начин. А трудно можем да очакваме от всички деца, например, в трети клас, да носят постоянно маски, да не се пипат едно друго, да не се прегръщат. Изобщо тази социална дистанция е въпрос на говорене и в семейството, и в училище. За всички има трудни времена, наистина. А пък иначе по отношение на моите наблюдения за дистанционното обучение, ще кажа, че ние родителите също доста бяхме включени в него като цяло, нали, включително за това да следим дали децата ни са през цялото време в учебния процес, дали не се връщат, за да си легнат, когато отидем на работа и така нататък. Нали, това са въпроси, през които ние всички минахме като родители.
и контрола всъщност върху децата, които си остават вкъщи, докато родителите са на работа и има дистанционно обучение, е много по-труден, отколкото когато все пак те са в класната стая, има учител, който ги следи. Бързо да минем през другите две теми за образованието. Очевидно това ви е един от приоритетите. За матурите споменахте също имате. Да, категорично споменах, защото наистина бях сезирана с много жалби по този въпрос. Аз тук пак ще кажа, че не съм против това да има интегриран изпит. Добре, нека да проверим общата култура на децата, нека да включим повече предмети в изпита, защото е факт и в момента, че децата, които са в 7-ми клас, им предстои да кандидатстват в езикови или други училища, те на практика да неглижират до голяма степен една голяма част от предметите, за да се фокусират върху български и математика. Само че това не е проблем на децата, нито на техните родители. Те просто са принудени да го правят, защото съгласете се, че учебният процес е така конструиран, че на практика подготовката за изпитите след 7-ми клас е изцяло изнесена извън учебните часове. Всъщност една паралелна, един паралелен, паралелен обучителен процес се развива с частните уроци, на които децата са принудени да ходят, за да не могат да се подготвят за изпитите. С какво не съм съгласна? Ами не съм съгласна с това да се въведе нов тип изпит с повече предмети, което ще задължи децата да ходят на повече уроци или поне да се подготвят по-широко, което ще включи нови специалисти, които ще подготвят съответно децата ни извън училище, пак подчертавам, което освен че ще натовари децата, ще натовари финансово още повече и родителите. Ако ще се въвежда такъв интегриран изпит, в което няма нищо лошо само по себе си, системата трябва да бъде подготвена така, че в 7-ми клас децата да имат достатъчно време да се подготвят за този изпит. Защото аз също съм била майка на 7-класник и трябва да ви кажа със сигурност отличен опит, аз зная, че първо децата нямат никакво време за преговор, нито имат време да си затвърдят материала, нито пък имат време да утвърждават знанията и да се упражняват. А изобщо никакво време почти не се отделя за това те да се упражняват как се прави този изпит. Защото всъщност вие знаете, че за да вземеш успешно един изпит, освен да имаш знания, трябва да имаш и нещо наречено техника на вземане на изпита. Ти се явяваш за време. Децата всъщност в училище изобщо не се упражняват достатъчно за това да си вземат изпита адекватно, което естествено ги изважда навън и те започват да ходят по частни уроци. А хубаво е да се помисли да се сложи край на тази практика, защото тя натоварва децата. Те учат двойно повече, готвят се двойно повече и сега ще им сложим и нови предмети. А иначе да, идеята е добра сама се по себе. Говори. Ами, да, идеята е добра, на но тя, с частните уроци, тя сега трябва ще да се разрасне. Значи, аз нямам нищо против, но това трябва да се случи, когато системата наистина е адаптирана точно към подготовката за такъв тип изпит и тогава, вероятно, ние всички ще подкрепим. Имате възражение за минималната оценка? Ще се завиши... Ами да, и там оценка. Имам възражение. Да, защото пък там се въвежда... точки на 30 точки. Ами да, възразявам срещу това, че се въвежда за учениците, които сега ще бъдат в 10-ти клас, вместо да се въведе достатъчно рано и да бъдат предупредени тези, които сега са в 8-ми. Това нали? Децата, става въпрос за тройката, нали? Да, точно така. Нека да се въведе все пак за тези, които сега ще бъдат в 8-ми клас, за да имат достатъчно време да се настроят най-малкото. Сега но... промените не трябва в последния момент. Много да бързо да ми кажете за вашата препоръка по стратегията за висшето образование и вашите страхове. Там се предвижда да се разделят висшите училища на три вида. Да, така е. Това е един от въпросите, с които също бях сезирана. Между другото, там има доста негативни становища от самите висши учебни заведения. Там преподавателите се опасяват от факта, че изследователските училища не е ясно как ще се определят, какви са критериите. Също така са притеснени от факта, че намаляването на броя на годините за бакалавър от 4 на 3 фактически ще понижи качеството на обучението и всъщност не всички предмети ще могат да бъдат включени. Вярно е, че в други държави са 3 години, но отново въвеждаме нещо преди да сме готови да го въведем. Според мен на и според мен, а и по мнението на преподавателите, които са ме сезирали и с чието становища се запознах, защото те са негативни, като цяло самата стратегия някакси не е била достатъчно публично обсъдена. Аз съм съгласна, че сме в ситуация на пандемия, че много трудно се събират хора на едно място, но при всички случаи това не може да бъде оправдание, нещо да мине между капките и да не бъде обсъдено. За мен негативните становища на представителите на академичните среди трябва да бъдат обсъдени достатъчно ясно.
да бъдат взети предвид техните мнения и фактически да не се допусне една стратегия за 10 години напред да бъде наложена на всички без реално да бъде чут техния глас. Още повече, че предишната стратегия изтече като срок и аз поне не знам да има публично достъпен анализ на това какво е сполучило при нея, какво е постигнато, какво е останало недовършено. Очаквах да ми кажете идеята да се разделят висшите училища на образователни, изследователски и професионални три вида. Какви рискове крие? Ами, нека да слушаме професионалистите. Нали, те казват, че няма ясни критерии, което вероятно е така. Аз мисля, че липсата на обсъждане и на дискусия всъщност води до не само до страхове, но и до грешки. За мен... Това ще се отрази ли след това на професионалната реализация на студентите? Ами, според преподавателите, да. Но нека, разбирате ли, трябва да има оценка на въздействието, трябва да има яснота, трябва да има визия, която все пак да бъде подкрепена. Реформите се правят с доверие и с подкрепа от страна на всички, които ще бъдат засегнати. И в този смисъл за мен дискусията е ключова тук. Аз не съм в позиция, нито бих искала аз да казвам какво решение да бъде взето. Това не е работата на омбудсмана. Нека прекъснем кратко за реклама и след малко продължаваме с много интересни теми. За PCR тестовете, за битката на омбудсмана с топофикация, за колектор. Фирми. Продължавам разговора с омбудсмана на Република България Диана Ковачева. Госпожо Ковачева, да минем на тема коронавирус и PCR тестовете. Много актуална тема. Не знаем есента какво ще се случи, но когато дойдат и другите грипни вируси, очевидно ще стане още по-актуална, защото ще възникне въпрос, кой ще плаща тези тестове. При всяко разболяване, ние трябва да отидем да се тестваме, за да разберем дали не трябва да си останем вкъщи, дали няма да заразим колегите. Няма ли много да се натоварят домакинствата с допълнителни разходи? Ами, според мен, тогава, когато става въпрос, ние вече се занимавахме с подобен казус, тъй като бяхме сезирани от жалби, пък и по медиите излязаха доста такива казуси за хора, на които не се допускат до болници, ако не са си направили тест. Разбира се, това е абсолютно неприемливо. Нали? Спира се достъпа до здравеопазване на хората и мисля, че и самото министерство излезе ясно с позиция. Министърът каза наскоро, че да. Ако една болница реши да осигури сигурно за своите пациенти, иска на входа да знае кой близа, тя трябва да поеме тези разходи. Факт. Но не само в болницата, ние ще имаме нужда да се тестваме много често и навън. Така е. Така е и действително няма как да искаме хората да плащат за тези тестове. Това е ясно, според мен, за всички. Така че действително трябва да се търсят варианти. Така че в случаите, когато се налага подобно тестване, те да бъдат поемани от здравната каса, от държавата по някакъв начин, защото не можем да накараме хората да си останат вкъщи, да са болни или пък да ходят по улиците и да заразяват останалите, просто защото не могат да си позволят да платят за тест. Сега, вие се занимавахте и с един друг казус. Когато се установят контактни лица, нарушават ли се права на граждани, когато ги принуждават да се тестват? Ами вижте, този казус да беше по-различен. Всъщност аз бях сезирана с искане да сезирам Конституционния съд, тъй като тестовете за коронавирус бяха определени като експеримент с хора. Което, разбира се, не е така, най-малкото, защото тук става въпрос за тест, а не за експеримент. Тоест, не всяко изследване мисля, е експеримент с хора. Още повече, че когато става въпрос за подобна ситуация и за тестване на контактни лица, има нещо, което се нарича съображение за обществено здраве. И тук наистина е важно, даже самите хора, според мен, са активни и самите те искат да се изследват, когато са контактни, защото това засяга не само лично тях, но и техните близки. Така че в този смисъл въпросът е не толкова дали хората се изследват или не, а кой ще поема разходите, защото тези тестове наистина не са евтини. И когато ти не можеш да си направиш теста, имаш съмнение и може да заразиш и други лица, наистина тогава вече могат да бъдат нарушени права, а и отделно от това, ако не искат да те приемат в болница по този въпрос, също ти препятстват достъпа до здравеопазване. Така че казусът беше малко по-различен. Да, друга важна тема. Подадохте жалба до Конституционния съд. Това доколко е правомерно на границата да се свалят, да се отнемат регистрационните табели, ако не са платени данъци.
Това е първата ви жалба като омбудсман, нали? Да, и мога да ви съобщя с огромно удоволствие, че тя единодушно е допусната за разглеждане от Конституционния съд. Да, това е първата ми жалба до Конституционния съд и според мен нямаше как да не го сезирам, при условие, че с тази практика на спиране на хората да излязат извън граница се нарушават голям брой права, като започнем от правото на свободно придвижване, правото да напуснеш страната, когато решиш, правото на собственост, правото на личен живот и не на последно място принципа на върховенство на правото. Какъв е проблема? Проблема е, че когато стигнем до границата, ако се окаже, че имаме неплатени глоби, там на място могат да свалят номерата на колата, да ви вземат талона и съответно да ви препятстват възможността вие да напуснете пределите на страната. Очевидно е, че когато човек се намира на границата, той ясно и недвусмислено заявява своето намерение да напусне страната и да му се предложи да напусне пеш, нали, очевидно не е сериозно. В този смисъл аз лично се противопоставям на тази практика, защо и смятам, че е противоконституционна разпоредбата. На първо място, защото се препятства правото на свободно придвижване и правото да излезеш от страната, но и на второ място, защото самото неплащане на глобата не е престъпление, нито е нарушение. В тази държава има установен ред за начина, по който се събират публично-правни вземания. И този ред не включва да ти свалят табелите на колата. Фискалният интерес на държавата всъщност не е сред ограниченията на конституционни права. Тук НАП трябва да бъде активна и да си събере тези вземания. Кога очаквате да се произнесе Конституционния съд? Ами вие знаете, че няма срок, но всъщност един от важните въпроси, които аз поставям, ако ми позволите да довърша, е свързано с следното. Не може да се налагат принудителни административни мерки за неплащането на глоби, какъвто случай е свалянето на номерата и вземането на талоните, защото неплащането на глоба не е нарушение. Аз не казвам, че не трябва да се плащат глобите, нали? Тук много държа да стане ясно, че в никаква степен аз не защитавам тези хора, които имат глоби за превишена скорост или за други нарушения. Защото те наистина трябва да си понесат наказанието. Но когато на теб не ти е събрана глобата по надлежния ред, очевидно то не идва бързо и неизбежно и ти по никакъв начин не разбираш, че всъщност няма изход и трябва да спазваш правилата. Тоест тук наистина е много важно други механизми да се приложат. Още повече, че 2011 година вече е сезиран Конституционния съд по друг подобен казус, когато всъщност е взето решение да не се издават задгранични паспорти на хора, които не са си платили данъци. Това решение, естествено, е било в полза на омбудсмана, когато той го е сезирал. Ще бъде интересно да проследим развитието на това тълкователно решение. Добре, ще отпадне ли според вас статута на вечния длъжник? Имаше в парламента много сериозни заявки. Сега сякаш в края на политическия сезон дадоха леко заден. Ами аз към днешна дата единствено мога да кажа, че много силно се надявам, защото има много сериозни обществени очаквания в тази посока. Въпросът трябва да бъде решен, защото има много хора, които наистина са опрени до стената и не могат да си плащат задълженията по никакъв начин. Тогава, когато не успееш дълги години да събереш своите вземания от един длъжник, очевидно е, че да продължаваш да го преследваш до края на живота му, няма да даде нищо друго, освен че този човек ще бъде тормозен и ще се крие. Тормоза на колекторските фирми, това е пак другата тема, която допълва тази. Много е комплексен въпрос. Значи въпросът започва от въвеждането на абсолютна давност, което е едно от предложенията, но това е една първа крачка, но там трябва да имаме предвид, че не се решават въпроси, които са свързани с преценката за обективната и трайна невъзможност на едно лице да си плаща задълженията. Тоест там ще бъде погасено всичко. Вечният длъжник е човек, който има обикновено повече от един кредит. Повече от едно задължение. Ако за едно от тях е изтекла 10-годишната давност, две други може да останат и там той трябва да продължи да се крие или да търси варианти да се спасява. Тоест, абсолютната давност не може да реши този проблем. А освен това, тя трябва с много голямо внимание да бъде въведена, защото в гражданското право абсолютната давност е наистина сложна и трябва да се внимава как се разписва самият текст. За мен въпросът ще бъде решен с закон за частния фалит. И там наистина може да се прецени повече, че има директива, която се разработва в момента на ниво Европейски съюз. Тоест, рано или късно такъв закон ще бъде прият. Мисля, че е добре да се направи скоро. А въпросът за колекторските фирми и въпросът за фирмите за бързи кредити е част от този цялостен пакет от промени, който трябва да бъде прият. Защото всъщност хората изключително много се оплакват. Аз бях част от работна група в Министерство на правосъдието, която разработи
проект за промени точно във връзка с колекторските фирми и смятам, че те до някаква степен решават част от въпросите. Например, за това, че всяко едно лице би могло, един гражданин би могъл да се съгласи или да откаже да бъде прехвърлено вземането в последствие към колекторска фирма. И това да бъде част не от общите условия, които хората не могат да договорят, а от неговия индивидуален договор. Това е добро решение. Остават обаче фирмите за бързи кредити, остава факта, че все още не са внесени промените в Народното събрание, тези предложения за колекторските фирми. Въпросът е комплексен. Той влече след себе си доста сериозно недоволство от страна на хората и трябва да бъде решен в много спешен порядък, така че искрено се надявам, че ангажимента, който поеха и депутати от различни парламентарни групи, и министъра на правосъдието, този въпрос ще бъде решен, ангажимента ще бъде изпълнен във всичките части, защото само с абсолютна давност няма да бъде решен въпрос. Казвате, въпросът трябва да бъде решен скоро, но сякаш от управляващата коалиция дадоха леко заден и казаха, ще помислим, ще продължим да го дискутираме. Очевидно има натиск и от банките, и от... Със сигурност. Вижте, един въпрос, който стои в момента във връзка с абсолютната давност и трябва да бъде решен, от кой момент започва да тече тази давност. Дали започва от момента, когато стане изискуемо, дали започва от момента, в който не може да плати човека, или пък започва от момента, в който бъде установено по съдебен ред вземането и е безспорно, което е може би най-логичният момент. Тоест, тук има въпроси, които трябва да бъдат решени. Със сигурност има натиск, но вижте, има много голямо очакване от страна на хората. Аз, доколкото виждам този въпрос, така или иначе той е внесен. Предстои второ четене, няма как да бъде оттеглен проекта, включително и процедурно не може да се случи. Така че този въпрос е в Народното събрание за абсолютната давност, но другите въпроси все още не са. За личния фалит, за колекторските фирми, за фирмите за бързи кредити, където пък има много неравноправни клаузи, които ако стигнат до съда, съда ги отменя, но само за индивидуалния договор. А иначе има хората са товарени с такси, с неустойки, с прекомерно оскъпяване на дълга. И наистина това е абсолютно неприемливо. Тук трябва да се вземе ясно решение и между другото, факт е, че Комисията за защита на потребителите трябва да бъде по-активна в осъществяването на контрол по отношение на общите условия при даването на такива бързи кредити. Защото всеки един човек, който не може да се класира пред банка заради лоша кредитна история, отива и тегли бърз кредит. 1, 2, 3, 5. Ние имаме дори хора с по 10 такива кредита, които обективно никога не могат да ги върнат. И фактически ето как се стига до вечния длъжник. С едни подписи, които текат без хората да са прочели достатъчно добре. Съветвам ги да четат, между другото, внимателно всичко, което подписват. И в един момент те се оказват в ситуация, в която не могат да си поемат въздух и по никакъв начин обаче не са защитени от закона. Дано наближаването на изборите и очакванията на хората да натежи повече от лобистския натиск, който се упражнява. Надявам се, депутат. Моята работа като омбудсман е също да следя това да се случи, а пък и мисля, че всички са наясно, че назрял е момента и въпросът трябва да бъде решен по начин, по който да удовлетвори очакванията на хората, а не на банките. Накрая да поговорим за битката на омбудсмана с Топлофикация. Да. Една голяма битка. Да, тя е отдавнашна битка и всъщност, как да кажа, нови и нови прогнозни елементи се явяват за потребителите на топлофикационна енергия. Вчера потребителите, клиенти на топлофикация, наобщо казано, изпратих препоръка до председателя на КЕВР и до директора на топлофикация София, защото последното нещо, което се случи, е, че бяха утвърдени по-високи цени за услугата дялово разпределение на топлинна енергия, които обаче не са известни за потребителите, тъй като не са качени на сайта на топлофикация или по никакъв начин не са обявени, така че хората да знаят какво ще плащат от следващия отоплителен сезон. Безспорно това нарушава закона за защита на потребителите, тъй като всеки един доставчик на услуга е длъжен да обяви цената и така, че клиентите да могат точно, ясно, разумно да разберат какво ще плащат. Затова аз предлагам, ако не е достатъчен текста на закона, КЕВР да предприемат промени в общите условия, с които да задължат топлофикациите да качват на сайта ценоразписа за дялово разпределение за едни топлинни счетоводители, които отдавна омбудсмана твърди, че са излишно звено в цялата тази история. А сега се вдигат и цените. Защо? Кое налага да се вдигнат парите за топлинните счетоводители? Това е добър въпрос. Не знам, вероятно има някакви причини, които също остават неизвестни за
всички нас. Да не говорим, че остават неизвестните, се умножават. Спомнете си наредба номер 5 за ценообразуването на топлинната енергия, според която цената на природния газ ще се променя всеки месец, а цената на топлинната енергия на всеки 6 месеца ще се актуализира, което означава, че освен, че имаме прогнозно потребление, всъщност разбираме колко сме потребили чак в края на отоплителния сезон, на всичкото отгоре и цените ще се актуализират на всеки 6 месеца с мотива, че ако се променят на всеки месец, много ще се натоварят потребителите с допълнителни разходи за цяла армия, представете си, от хора, които ще дойдат да проверяват. Добре, ами нека сега се проверяваха на всеки 3 месеца и се актуализираха, щом ще е за 6 месеца вече да паднат цените. Нека да го усетят хората. Разбирате ли, не може... Всъщност хората очакват падане на цените. Ами да, и въпросът е в момента дали наистина ще го усетят. И се оказа точно така, че може би няма да го усетят, защото се появяват някакви други скрити компенсационни механизми, които ще им завишат сметките. Ами не знам, надявам се да не се окаже така, защото всъщност това ще бъде така следваща причина за напрежение. В края на краищата аз съм съгласна, че топлофикациите имат своите разходи, но също така смятам, че потребителите трябва да са наясно за какво плащат и как се формира цената на топлинната енергия, която достига до тях. Това е изискване и на Европейската комисия за яснота в фактурите. Тоест, ти трябва да знаеш какво си потребил и какво плащаш. И смятам, че не е редно КЕВР и топлофикациите да се крият зад твърдението, че тази информация е толкова сложна, че никой не може да я разбере. Аз мисля да не подценяват гражданите. Мисля, че те могат много добре да се ориентират, ако им бъде дадена все пак информация. В случая, както виждате и за топлинните счетоводители, нали, няма достатъчно информация. Да не говорим, че топлофикация София е публикувала своите цени като топлинен счетоводител, но за останалите фирми не е, което пък ги поставя тях в неравноправно положение. Тоест има доста неща, които трябва да бъдат обмислени внимателно. За съжаление, в последните месеци от февруари насам и КЕВР и топлофикациите доста работиха, но това не беше в полза на гражданите. Поне това е моя извод като омбудсман. Интересен и полезен разговор, който обаче трябва да продължим. Може би в началото на септември. Благодаря много за това участие. Благодаря. Желая на всички спокойна вечер.